Чакай там, тук. Гониш точката ли? Отварям лесно, най-като преди. Дай ще му нарисуваме розова на носа и все едно му езика. Не ти е на фокус или другата не ти е? Не. Виж какъв си рошев. Андо, каква беше, Андо? Топката ни безпокойно. Ох, Боже, мутка вече, то това ми кажи, какво не изяда, разбираш ли? Това трудно ще я да преглътне. Добре, аз Ще мисля, трябва да че му не намаля краката, така са много рошеви. Стига бе, много е красив, аз па така ще ги харесвам. Колко по-рошен и по-дебели крачища има, толкова по-добре. Иначе един сърбин, който е купил сестра и всъщност. Да. Ако знаеш как ги прави, Боже, така като излякаш, както и... Обаче ни дава да седне даже нещата, ама той се спудри с това, с това и като погледнеш отгоре до долу цялата стои като излята, никъде няма по-късно, по-дълго такова. Всичко е, нали, казваме така, краката се е такива, разбираш ли, е такова нещо, просто... Добре, и какво, това живот ли е? Не, казвам ти просто така красиво ги прави. Същия той организира и курсове, ама... И аз ще прави по така, но нямам начин просто да зарежа всичките домашни животни, включая най-големото. Иначе той не сяда, обаче пък като краси го държи за нашийника. Ти влагах ми го. Да, не усети. Дори не усети. Тари! И се подпира. Виждам те, Торчо, виждам те. Ти виж как тайно го решат. Никой да не му казва, бе.